плачат, зашто тие ќе се утешат. Блажени се милостивите, зашто тие се помилувани. Блажени се чистите во срце, зашто тие ќе го видат. Без митници. В преносен смисъл. Какво ще правите вътре в клуба? Имаме си програма. Каква е тя? Благодаря сега. Откъде е финансирането на клуба? Финансирането от наши сънародници от Канада. А защо се казва Никола Вапцаров, след като семейството му не иска да носи това име този клуб? Семейството не знам дали се е произнасяло за това, че много улици се казват Никола Вапцаров. Вапцаров е публична личност и не би трябвало да има проблеми с това. Публична българска личност. За нас не е. Но за семейството е? От доста години в България има демокрация и всеки счита това, което е необходимо, което той намира за правилно. Во петок дојдов, не бев Да, некај исто. мождем, а не од порано предните години. Врашта се и даже лека му памет на Воја Стојанов си, он минеше од горе од друго племен, за да дојде тук, оти ги врашаше. Супер ќе биде. Сега како е протоколот, што треба да се прави? Его у него е това. Добро. Протокол. Значи ќе дојде Мицковски сигурно рекол и Бачев ќе дојде. Рекли са, но не снимај. Ова е кренато ептен на високо ниво. Дошла милиција. Дай Данчо на некој помат. Да речемо, е истата како што е идејата на Бугарскиот културен центар во Охрид и во Битол. Што значи да можеме да контактираме македонците од трите дела на Македонија, разделена во 13 година со Пиринскиот, Егејскиот, од Албанија да можеме како македонци да контактираме меѓу себе. И да дојде до отворени граници да соработуваме на ниво на култура, на ниво на бизнис и тие работи. Тоа е мојата идеја. А защо е наречена с българския поет Никола Вапцаров? Јас имам одено и во други градови низ Бугарија. Сегде ми вика дека Вапцаров е македонец. И во Софија, и во Пловдив, и во сите градови, да речемо, низ Бугарија е одено дека Вапцаров е македонец. Со македонска самостојност. Извинявайте, защото ние закъсняхме. Вие от Република Северна Македония ли пристигате? Јас пристигнувам од Република Македонија. Защо решихте днес да присъствате на този клуб и какво очаквате от клуба в Благоевград? Каква дейност да развива той? Јас сум како статист, единствено да речем. Не сум некој... Не те разбрам. На жителите на нашия град. Така. Добре ли ще се приеме от тях? Па сега може би истото се случува и во Македонија, како во Охрид, така и во Битол, така и во овде сигурно ќе се случува, че има негативни работи. А трябва ли това да се случва както в Ја мислам дека не треба да Не се треба, случува. наједноставно е да се признаат македонците, да се отворат границите, да живееме како христијани. Признајте ги луѓето, што им брани. Да биде сето во ред. Да немаме некои задни намери од поминатата историја.
Ајде, браќа, мили македонци, песна о Романа да заиграе. Песна о Романа, Ајде, деца. Мисълта. Да, македонският външен министър Осман Буяров. Така. Самият той каза, че за него е важно кой стои зад това сдружение и кой го финансира, и след проучване е установил, че нали, не е добре и всъщност те ще искат нов официален път за регистрация на ново сдружение. Просто не съм точно в цитата, но горе-долу това беше, вие сте запознати. Да, запознат съм с това нещо. За нас Така? За нас финансирането неоценима помощ с голема благодарност от наша страна е от наши братя от Канада, Торонто. Докато македонската държава, доколкото схващам, ние не сме имали такива контакти, в които те да ни разяснат техната позиция. Според мене, позицията на македонската държава се свежда до това да спазват договора с Република България, за да няма проблеми Македония да бъде присъединена към Европейския съюз. Така схващам аз. Да. И аз ти благодаря. Щом се познаваме за напред. Името как ти беше? Бетина. Бетина. Аха, добре. Добре, Бетина. Кой дойде? Не знам нещо. Нещо се заведа за раздвижване. Господа, венците най-добре Како ви е име и презиме? Име и презиме. Фамилија? Атанас Мазна. Вие сте од Благоевград. Од Благоевград. Вие сте како организатор на овој македонски културен клуб. Еден од организаторите. Еден од организаторите. Организатори са целия македонски хора, които се чувстват македонци от Пиринска Македония, а ние на место. Така, која е целта на овој македонски културен клуб? Која е идеята? Што сакате да постигнете со неговото отварање? Идеята е това, което Гоце Велчев беше казал, да има културно взаимодействие, сътрудничество, нова култура в отношенията. Това е нашата идея. Така. Настоящите отношения ние приемаме, че не са нормални. Така. Добро, што мислите во која насока треба да се развиваат односите меѓу Македонија и Бугарија? Насоката трябва да бъде за по-близко сътрудничество, разбирателство и най-важното признаване, взаимно признаване на двете малцинства в двете държави. Това е политическия проблем, който в момента спира политическото и нормалното взаимодействие между двете държави. Дали вие во Бугарија како македонци имате проблем да се изјасните дека се чувствувате како македонци? Имаме проблем. Имаме проблем и той е сериозен. Въпреки решенията на Европейския съд по правата на човека, че ние сме легитимни и следва да бъдем признати, българската държава на този етап не ни признава и ние сме извън закон. Да. Добро, дали кој стои позади овој клуб? Дали има некое здружение или како е, кој е, да речем, главен организатор? Поради това, че в България не съществува сдружение, което да е легитимно, клубът представлява идея, инициатива на македонци, без организация, без легитимно представителство. Окей. Хвала много, господин Атанас. Yes.
Нищо в срце. Затоа не ги прифаќам, ја ќе мисля дека се важни, ама пиши ми кој си и кон дека те прифатам. Нема проблем. Ајде, деца. Ајде бе, систите, от Егеја дојдеха. Здраво, тихо. Супер. Хармонично решаване на малцинствения въпрос. Българите в Македония по настояване на българската държава върват към признаване, докато тук нашата държава все още счита, че ние сме нелегитимни, че македонци не съществуват, което ние оспорваме с собственото си самоопределение. Вчера изявления направиха всички официални македонски власти, премиер, външен министър и така нататък. Никой не ви признава вас в Република Северна Македония. Да рекоха ви сепаратисти, нелегална организация. Те не ви признават. Не бихме казали, не съм запознат с подобни изявления. Как нали написахте във Фейсбук, че сте разочаровани от това отношение към вас на Република Северна Македония? Не, кой го е написал? Аз не съм. Официална страница. Значи, аз считам, че вероятно контекстът е някакъв друг, а не точно това, за което сега тук ние коментираме. Кой ще финансира този клуб? Финансирането на клуба е от наши братя от Торонто. Дали очекувате со отварањето на овој македонски клуб овде во Благоевград, конечно да почне бугарската влада да ве признава како малцинство овде и да ви ги гарантира правата како на секоја заедница секаде во светот? Да, точно това очакваме и преди малко аз казах, че ние искаме да бъдем моста на разбирателството, моста на взаимодействието между двата народа и двете държави и нашата цел, в крайна сметка, е да бъдем признати като малцинство, да съществуваме и да водим, да получим това, което ни се полага според българската конституция. А българската конституция ни позволява да се самоопределим, позволява ни да ползваме нашите етнически права и да имаме наш културен живот като етнос. Това Питам, освен себе си, представлявате и някаква организация, каквато и да е тя. И втори въпрос имам. Тоест, вашия призив е България да признае македонско младсинство, а Македония българско младсинство. Точно. Това е нашата идея в момента. Това е нашето излъчване. Това е заложено в отварянето на клуба. А организация представлявате ли? Никаква организация. Аз вече имах възможност да ви кажа, че българската държава не признава македонско малцинство и в този смисъл всички български съдилища, след като Конституционният съд прие решение за прекратяване на организацията на македонците, по-нататък ние сме нелегитимни. Разбира се, искам да подчертая дебело и моля всички медии това нещо да го излъчат, че съществува решение на Европейския съд по правата на човека, който отхвърля решението на Конституционния съд на Република България. Това е още 2000-та година. Впоследствие още 14 пъти Европейския съд по правата на човека е отхвърлил решения на българските съдилища, но това, за съжаление, най-вече поради неправилно разбиране в обществото на България, поради неразбиране и поради непознаване на истината, ние продължаваме да бъдем непризнавани. По тая причина ние
при нас не можем да имаме легитимна организация. Нашето взаимодействие, нашата дейност е спонтанна. И последно уточнение, клубът е изцяло частна инициатива и няма никаква легитимна организация, която да стои в основата на създаването му. Тия, които твърдят, че македонската държава стои за този клуб, не са прави. Ние нямаме никакви взаимодействия в това отношение, този смисъл с македонската държава. Надяваме се. Що не го кажеш? Ние сме представители на Омо Илинден Пирин. Казвам, тя е независимо, незаконна. Ние сме тук, живи сме. И това е. По затвора сме лежали за Македония. Ако позволите да ви представя един наш съмишленик, който 2 пъти е бил в затвора. Той е основател на Омо Илинден и е уважаем. Ама кое е Омо Илинден? Че и там се разделихте и се карате. Едното Омо Илинден е едно, пък Омо Илинден Пирин друго. Карате се, не се разбира. Защо се карате? За пари ли се карате? По кой начин за пари? Не знам, за финансирането от Торонто. За това ли се карате? Защо се карате? Финансирането от Торонто е... Ама вашия колега Атанас Киряков призова тук никой да не идва днес на откриването на този частен клуб. Защо се карате? Значи всеки, който иска, може да призовава каквото си иска. Не, ясно. Вие кажете защо се карате. В смисъл, какво е в основата на делението? Не бих казал, че се караме. Просто имаме някои различия, но по отношение на искането ни за признаване на македонско малцинство, ние сме едини. Да. А вие как се казвате, че не ви познаваме? Аз съм Атанас Мазов. Супер. Хубаво. Ако нема против домакините, да дадам, да не падне От исторически аспект да ми кажеш. Сепак сте историчар, не може надвър. Никола Вапцаров е човек, който е роден в Османлийската империя в 1909 година, после израснува в България, учи на български язик, пишува на български язик поезия и няма проблем някой да го смета за български поет. Меѓутоа, в своята поезия, в своята дейност и особено в своята дейност в македонскиот литературен кружок, той много ясно изразва своята македонска национална самосвест. От негова е познатата фраза при основането на овој кружок: ние сме македонци и нашето творещо трябва да биде подчинението на македонската кауза. Това са негови зборови, а може да видите и неговите зборови от земја. Така што тоа е ясно. Сега контроверза прават некои од роднините, не потомци на Вапцаров, кои што на некој начин направија кариера на тоа да тврди дека што е бугарин. Нека да не забораваме дека Борис Вапцаров беше од 1949 година до 1963 година раководител на македонската културна автономија во Пиринска Македонија и тогаш тој беше македонец. А кога се тврди политиката против Македонија, 63 година наједнаш почна да тврди дека брат му е бугарин и наједнаш беше награден со највисоката можна позиција во Бугарија, член на Политбюро на ЦК на БКП, точно само едно ниво под диктаторот од Живков. Така што нека да ако се чувстват бугари, никој не им смета да се живи и здрави, нели, никој не ги напаѓа нив, меѓутоа да тврда дека Вапцаров секој пат се чувствува бугарин, тоа едноставно не е вистина. Тоа едноставно не е вистина. Не. Абсолютно не. Неговата земја Българија нарекла чужда земја. Също така той е основал, говори за Македонија, Пирин, Вардар и Егеја. Ето вижте думите му. Това са негови думи и също така той е основател на македонски литературен кръжок, който се поставя за цел, ако обичате. Вашите приятели признават, че е български поет, вие не признавате. Това е явно лично. Вие не ме слушате. Той е македонец по самосъзнание, който пише на български. Това не е мое лично мнение. Това е мнение на колкото си искате историци. Другите не смятат такава. Кои не смятат? От сега говорим. Значи, вие не ме слушате. Той е български поет, но е македонец по самосъзнание. 30 години ви слушаме. 30 години ви слушаме. Да врачаме. Очекувате проблеми от Айде сега. Моля ти се, човека е прав. Мани на Стойко. Ако си лежал в затвора. Стойко. Оти не ги признаете вие македонците, што сме ние, фантазма.
Магорија. О, Боже. Ја кажи. Јас баба ми е од Перови, што да кажа са? Как да се... Човечки не признава. Како да се делиме, ако седнем на една маса, што да кажеме? Македонци, вие ќе кажете, што сте вие, попримитивни. Господ напишал Македонија, вие ќе кажете дека нема. Кој сте вие, бе, човече? Абе, не ви е страф од Исус Христос. Ма вас не ви е срам. Ние сме македонци, никога не мразиме. Ние сме македонци, ама български македонци сме ние. Вие изопачихте цялата историја. Што се казвате Северна Македонија? Човекот што се оставиле во затвор. Зашто пријахте? Зашто се казвате Северна Македонија? Пред Исус Христос. Македонија измислила Исус Христос, не е ваша. Вие оно гурците, турци и други се. Фиксиде и шизофрени идентитет. Македонија го поддржуваат отварањето на клубот. Само еден човек што повикува да не се доаѓа, ама тој е сам човек. Секој има право на своje мислење, като Атанас Кирјаков, но сите други друштви организации на македонците јавно го поддржуваат отварањето на овој клуб. Да го ставам ова страва тука. Ајде сега да видиме. Апостол Павле, има ли македонци од Светото писмо или нема? Со десни нога да влеземе. Добар ден, среќен ден, да сте живи и здрави сите. Амин. Голем поздрав од нас од Интегра. Ова е председател Кличо Листински. Добар ден на сите. Здрава, Личо. Ало, живо. Како сака Господ ќе ја осветиме. И така и тука, и секаде. Од две работи не треба да се плаша никоја држава. Тоа е на вечно право, тоа е дадено од Господ. Оти Христос рече, научете правда, оти правдата ослободува. Рече Христос още повеќе, јас сам правдата. И како православен народ, и бугарскиот, грчкиот, ако се вистински православни, вие заповедите на Христос треба да и прават дел. Не само на збор. Јас сакам да кажам, ние у Грција правиме друштво, невладина организација, регистрирана од судите, призната со името на нашиот евангелички дел Крстен Сирков. И денес работиме слободно, немаме никаква против. И кога отидоме у судот, не рекоја шо име во Крстен Сирков. Не го регистрираме, го регистрираме, стоиме 2-3 години работиме. Затоа и Бугарија не треба да се плаши од овој клуб, денес што се наѓаме, што се отвара. Тој ќе покаже од и она вистина е една вистинска, европејска и демократска земја. Јас сакам да рекам, Може ли отвънка да излезем по-широко? Нашите македонисти тука додат за напред, не се дошат, ќе успеат, ама со мирен начин секој. И Господ ќе благослови живот и ќе размислят и ќе го дадат правото на вистината. Има својата култура. Питам кој е поглавар на црква. Говори, че ние сме словени. За Македонија словенин значи смрт. Славјаните што са? Народ, наименование што? Ние сме македонци, тоа збор славен да не го... Тоа е така, кажуть прав. Добар ден. Добар ден. Добар ден. За многу години. Добар ден. Добар ден. За многу години. Со среќа, за убаво. Мило ме ще гледам, да си жив и здрав.
Отговорите му, господи, има Република Северна Македония, нека е източна, западна и южна. Што ми траше? Се собравме, фала ти Господе. Поемија. Има на македонски јазик. Така, добро. Къде книги ви да оставите там? Книги от Наде Проева и моите книги. Тук е. Ще стави по навъка? Прости му, Господи, той не знаеш. Има бугари в България, да, има. Вие са галузите, провокатори. Няма да ги намераченица. Вие сте провокатори, да, абсолютно. Не е правилно. Къде се намираш? Кой град? На Яне Сандански. Српско по македонско, Аривея по гръцко. Как е по гръцко Алинея? Аривея. На братот Велики Александра, Аривея. Защо сте тук? Защо сте тук? Съм тук за събруване на клаба на нашите македонци. Къде ви са младите хора? Къде ви са? Вие тук стари комунисти. Боже. Дойме тук прости хора. Да се видиме и да му даме и дух. Благодарим. Пишо не ти разбрахме, ама... Да. Филип, аз От Богородица. Аз съм от Яково. Малко по-отгоре от Богородица. Но Сандански живея. Знали ме? Не си ме видял, сигурно 27 години. Може и повече да е. Блажени са бедните по дух, защо мирно е царството небесно. Блажени са оние, що плачат, защо тие ке се утешат. Блажени са милостивите, защо тие се помилувани. Блажени са чистите по сърце, защо тие ке го видят.